Здравейте, скъпи мои Blessed Love-чета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Blessed Love, в нашия канал. През изминалия месец ви бях обещала да направим две теми, свързани с минал живот. Едната вече е факт, тя е свързана с вашия любовен интерес. А втората тема, която така малко се отложи във времето, но ето сега ще реализираме. Какво обърках в миналия си живот? Защо ме върнаха на поправка или с нова мисия? Това ще разберем. Всички търсачи на така послани от минал живот, нека наострят ушички, защото днес ще работим в енергията за минал живот, за вашия минал живот, защо се върнахте на поправка или в нова мисия. Разбира се, това е прочит на общата енергия. Ако искате индивидуални послания, които са свързани действително с вашия минал живот, може да се направи такъв ридинг тип регресия и да се разгледат теми, които ви интересуват във връзка с вашия минал живот. Правила съм такива ридинги, така че доста добре се получава. Може да си запишете слот за месец февруари 2022 година и ще направим и това изследване. Също така доста успешно се случват и ридингите, тип, които са свързани с рода и неща, които имате да отработвате по линия на вашите родители, предци и така нататък. За тези неща може да коментираме на лично съобщение, който има такава тема. Така, днес съм приготвила, намерих тук такива някакви три висулки за като бижу и от тях ще си изберете. Това е избор номер едно. Това е избор номер две. И това е избор номер 3. Така, така ще ги вдигна още веднъж да ги видите. Ето така, доколкото се вижда. 1, 2 и 3. Така, започваме с избор номер 1. Избор номер едно. Първият ни въпрос. Какво обърках в миналия си живот? Разбира се, не е задължително нещо сте объркали, но така просто е зададен първия въпрос. Какво обърках в миналия си живот? В кавички обърках. Вторият ми въпрос е, защо се върнах на поправка или с нова мисия? Така, нека да видим сега за избор номер едно. Какво обърках в миналия си живот за избор номер едно? Това, което виждаме в миналия си живот, вие сте били мъж в енергията на крал на мечовете, в една енергия на човекът, който трудно допуска любовта в живота си. Определено това, което сте объркали в миналия си живот, е, че не сте допуснали любовта да се случи. Това може да означава като цяло да сте били затворени за любовта. Може да означава, че, например, сте били воин и не сте имали време за любовта. Може да означава, че сте отхвърлили конкретна любов. Но тук виждаме, че по някакъв начин вие не сте изживели любовта. И това е, което сте объркали. Не сте допуснали до себе си любов, не сте допуснали. Някой от вас може да са искали да имат дете и това да не се е случило в миналия живот.
И това, което виждаме, е, че за това нещо сякаш сте страдали в миналия си живот, че не може да го имате, че не може да... Все едно да имате семейство, да имате любим човек, да имате дете. Много е възможно да сте били воин или някой, който е бил нещо като пълководец, човек, който не е имал възможност да преживее любовта поради липса на буквално време и поради това, че е имал друга мисия. Но това, което виждаме, че определено в миналия си живот, това, което сте объркали, е, че не сте преживели любовта в нейната най-чиста и искрена форма. Което е действително доста жалко. И сега, защо сте се върнали на поправка или в нова мисия? Скъпи мои, вие определено сте се върнали на поправка, защото това, което се вижда, че и в този живот по един или друг начин вие усещате липсата на любов. Все едно търсите любовта и не може да откриете. Постоянно сте като в някакъв кръстопът и на главоблъсканица, къде е тая любов, какво се случва, заслужавам ли любов, може би си задавате въпроса, има ли за мен любов. И това нещо ви кара много-много, да, буквално като главоблъсканица, постоянно да го мислите и да ви създава един тъмен облак от негативни мисли в главата. Това, което виждам, че в този живот определено до момента може и да не сте изживели никаква истинска и смислена любов, но това нещо предстои. Имаме слънцето. Слънцето, което в миналия живот не изживяхте под формата на това да имате любим човек, да имате дете, да имате радост, да имате щастие, поради това, че сте имали някаква друга мисия, в този живот това ви предстои да се възроди и да ви се случи. Така че бих казала, че определено сте тук на поправка, за да изживеете любовта. Нека да подчертаем още малко за избор номер едно. Защо се върна на поправка или в нова мисия? Скъпи мои, определено сте се върнали на поправка, за да изживеете това, което в миналия си живот не сте изживели, а именно любовта. Това, което виждам при вас като затруднение в този живот е, че малко го играете ролята на отшелник, но не защото ви искате да сте отшелник, а защото каквото и да правите все едно до момента и някакси не може да усетите тая истинска любов, като някакъв купнеж се явява тук. Но, вярвайте, имаме слънцето и звездата, това предстои да ви се случи, предстои ви да реализирате това ваше желание, да реализирате тази ваша мечта, без значение на колко сте години към момента. Идват по-добри времена за вас, вие сте като в някакъв вид преход в момента, така че смятам, че вашата поправка, мисия любов, ще бъде реализирана успешно и не губете вяра. Това е много важно, защото при вас се вижда, сякаш много не вярвате. Сякаш много не вярвате в тая любов, че ще ви се случи на вас. Но ето вижте, да лавър с енергията ни излиза, ще ви се случи любовта, ще ви се случи това, за което купнеете от миналия си живот, ще ви се случи в този живот. Не губете вяра. Това е енергията за избор номер едно. Така, сега ще видим енергията за избор номер две. Първо да разберем какво объркахте в миналия си живот за избор номер 2. Вторият ни въпрос за избор номер 2 е: защо се върна на поправка или с нова мисия? Така.
видим за избор номер 2. Така, какво объркахте в миналия си живот и защо се върнахте? Вау, само искам да ви покажа как енергията на страха от миналия живот се пренася, същата енергия, даже една под друга излезнаха, енергията на страха и в този живот. Така, да видим малко повече сега. Това, което виждаме в миналия си живот, бих казала, че вие сте били хора, които са били с много високо така самочувствие и его като опаковка за пред обществото, като маска. Някак дори арогантни хора, хора, които са имали много богатства или висок статус в обществото, някой, който е постигнал много, много в материален план и това ви е давало изключително голямо самочувствие и така повод да се гордеете с себе си. Обаче това, което виждаме в любовен план е, че сте били тотални страхливци и никой не е знал какво се случва във вашето сърце, във вашата душа, не сте допускали никой и постоянно сте се бранили и сте пазили. Това прилича на този тип енергия, която е, не знам така, дали сте общували с хора с висок статус, с висок стандарт и пари. Те винаги имат страхове, свързани с това, доколко ме харесват наистина или всъщност харесват парите ми. Тоест аз в мой опит така с контакт с хора, които са наистина на много високо ниво, с страшно големи финанси, винаги това нещо име като някакъв вид комплекс и фикс идея, доколко харесват мен всъщност или всъщност харесват парите ми. Никога тези хора не могат да се отворят и да се доверят до край и най-често са нещастни в любовта и в личния живот, независимо колко много кандидати имат за така сърцето им или за парите им. Но това е, ви го описах, за да си представите горе-долу какъв тип така комплекс вие сте имали в миналия си живот и не сте допускали хората до себе си. Тоест, не сте вярвали в истинската любов, не сте вярвали, че някой може да ви харесва заради вас самите. И това, което се вижда, че сами първи сте си тръгвали преди да бъдете наранени. Тоест, един вид не сте успявали в минал живот да създадете здравословни отношения и тези проблеми са се проявявали веднага във връзката и вие сами сте си тръгвали, защото не сте допускали до себе си. Е много възможно и доста пъти да сте били изоставани поради тази причина, просто защото вие сте се бранили и любовта не е била все едно възможна. Това е, което виждаме за миналия ви живот. Сега, защо сте се върнахте на поправка или в нова мисия? Това, което виждаме, този страх от миналия живот, този комплекс, дали достатъчно си харесван или има някаква друга причина да те харесват, това недопускане си го носите от миналия живот. Така че тук сега, например, въпреки че това е обща енергия, ако ви резонира, може да работите с регресия, с човек, който прави регресии, връщания в минал живот, за излекуване на този тип травма. Но все пак това обща енергия, в крайна сметка видеята в канала с цел ориентир и забавление, не с цел някакъв вид диагностика на вашата енергия в конкретика. Но ако си го усетите, че това е възможна причина, може да работите с регресор. Ако не си го усещате и се чудите при вас каква е, може с личен ридинг да се определят някои насоки в корекция на такъв тип поведение, ако имате свързано с страх и недопускане. Така, идеята каква е? Носите си го от миналия живот този страх и това, което виждаме е точно до страха е силата. Силата и смелостта. Куража да се изправиш и да отвориш сърцето си. Вие се връщате определено на поправка. Поправката е свързана с смелостта, силата и вярата в истинската любов. С това да повярвате, че там някъде за вас има истински партньор, че вие може да бъдете истински партньор, че трябва да отворите сърцето си за любовта. И това ще се постигне при вас най-вече в този физически живот, чрез, ако сте жена, работа върху женската ви енергия, обединението на вашата енергия в императрицата.
Тоест, ако сте жена, работа върху женската енергия, работа върху сърцето, работа върху това да усетите в себе си светлината и допускането. Ако сте мъж, да допуснете тази императрица в своя живот, която предстои да се появи. Ако сте жена, вие сама да станете императрицата, която е така женската притегателна енергия на раждането, на любов, на деца, на ново начало, на нов живот, на вярата, на силата, на смелостта. Така че това, което излиза при вас, връщате се на поправка. Нека да видим. Така, както казах, ако сте жена, вие определено трябва да повярвате в своята сила. Имаме енергията на кралица на жезлите, което е архетипа женска енергия на любовницата. Имаме кралицата на пентаклите, което е архетипа на домакинята. Свързвам архетипите за тези от вас, които са запознати с видеята, които не са запознати, нека отидат в папката за женската енергия и да се запознаят. Както когато създавах видеята за женската енергия, казах, че е полезно да се прегледат, защото ще използвам тази терминология в бъдеще. Подчертавам с тези от вас, които не са ги гледали, нека ги гледат, за да ви стане по-ясно. Обединявайки енергията на домакинята и на любовницата, вие може да постигнете тази отвореност към новата любов. Имаме енергията на Хърмит, което е учелника, търсенето на истината. За вас истината е тази. Ако сте жена, работа върху женската ви енергия и отварянето на сърцето ви към новата любов, вярата и куража да я посрещнете, а не да се затваряте в себе си, в страхове. Така че определено бих казал за избор номер 2, връщате се на поправка и тази поправка този път трябва да успеете да я направите, за да познаете истинската любов. И сега да видим и избор номер 3. Избор номер 3. Да видим. Какво обърка в миналия си живот? Избор номер 3. И вторият ни въпрос, защо се върна на поправка или с нова мисия? За избор номер 3. Да видим какво объркахте и защо се върнахте. Така, скъпи мои, това, което виждаме тук е, че в миналия ви живот най-важното за вас са били парите. Малко сте били като нещо като Чичо Скруч, прекалено амбициозни, прекалено фокусирани в материалния свят, в парите, скъперници до някаква степен, стиснати такива, готови винаги да правят повече пари, да печелят повече пари, да събират повече пари, да съхраняват повече пари. И общо дето сте били един Чичо Скруч в миналия си живот. И това, което виждаме, че това ви е донесло голямо нещастие. Тоест, вие сте си мислили, че парите ще ви направят щастливи и сте се обграждали с пари. Може би сте били много богати и сте искали да умножавате богатствата си. Може би пък точно брат, сте били бедни и затова фокуса ви е бил в пари. Но това нещо ви е погънало целия живот и в един момент, когато сте се обърнали, сте видели, че е нямало никакъв смисъл от тези пари.
и че всъщност сте си изгубили много време и емоции в изкарването на пари и никакви други спомени не сте създали. И накрая бих казала на живота си, че сте съжалявали, защото сте били един самотен човек, който просто е погубил все едно живота си в търсене на щастието в парите и в материалното. Между другото, тук ми идва една препратка, която да ви направя. Ако в този живот също имате такива хищни желания, свързани с парите, хищни, много странна дума, ама така ми дойде да ви я кажа. Просто ако сте фокусирани в материалното, в пари, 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 да знаете, че това ви е грешката от миналия живот и да не повтаряте, както се казва, историята. Една такава препратка тук имам импулсивното желание да ви направя, така че помислете си и анализирайте. Така, защо се върнахте на поправка или в нова мисия? Това, което виждаме, че вие в този живот сте изключително наперени. Това е думата, която ми идва. Наперени, напористи. Искате власт, искате вие да казвате какво се случва. Може би вече имате, може би искате още или сте устремени към това. Но вие сте абсолютно и тотални биткаджи в този живот и искате всичко за вас. Искате властта, искате да контролирате, искате да... Вие сте биткаджи от всякъде, независимо дали сте мъж или жена. Ако сте жена, сте повече с мъжката енергия в този устрем, в търсене. Тук в този живот не търсите власт и пари, ами... А не търсите толкова пари, колко търсите власт, искате да ви се чува думата, искате да казвате какво се случва, искате просто ви харесва да битката за вашите желания, за вашите мечти, за вашите цели. Така че това, което виждаме, че ако в миналия си живот сте търсили парите, в този живот търсите властта, устрема идеите. Не ви са толкова важни парите, колкото да бъдете номер едно в това, което правите, с това, което се занимавате, да... Увлича ви по-скоро идеята за успеха, идеята за това да покажете на другите, че можете, т.е. амбицията. Нека да видим. Това, което виждаме, че... Сега, ридинга не е конкретно за любов, така че каквото излиза, това ви казвам. При избор 1 и 2 излезнаха любовни казуси. При вас няма любовен казус. Тук има по-скоро един много силен характер. Но нека да видим какво трябва да знаете, защо сте се върнали в този живот, на поправка или в нова мисия. Така, това, което виждаме, скъпи мои, не е точно на поправка, но не е точно в нова мисия, нещо средно между двете, защото имаме определено, че имате да учите уроци и тук имаме уроци, свързани пак с енергията на парите, но и с бедността. Бедността под формата на това, дали властта ти носи пари, дали не си беден душевно, дали не си беден в емоционалния свят, дали каквото и да правиш ще ти донесе тоталното удовлетворение, дали властта ще ти стигне. Такъв тип теми и въпрос са засегнати и въпрос е свързан с семейството и пак парите имаме. Тук енергията на Тена в Пентикълс имаме, семейството и парите. И бих казала, че при вас този живот трябва да обърнете внимание на следното. Дали в идеята да преследвате своите цели, желания, не пренебрегвате семейството си, независимо дали това е под формата на майка, баща или под формата на мъж, жена, деца. Тоест, дали под идеята да сте толкова амбициозни, вие не карате вашите близки, любими хора да се чувстват изоставени. Особено ако имате деца, искам да ви кажа... Тук има такава енергия, че ако вие сте баща и имате дете и постоянно сте заети и постоянно търсите успеха, парите, славата, тук не е толкова парите в този живот, колкото славата и позициите, дали вашето семейство не се чувства изоставено. Това е това, върху което трябва да се замислите, дали не сте изоставили най-близките любими хора в идеята за успех. Независимо дали сте жена или мъж, особено ако сте мъж и сте баща, имаме такава енергия, че трябва повече внимание да обръщате на детето си или децата си, на съпругата си или приятелката си. Но при всички положения имаме това да направите по-скоро баланс.
Относно личното желание за успех и това, което имат нужда вашите близки и любими хора да усещат като внимание от вас. Имаме кралица на пентаклите, пак пари, ако сте жена, и съпруга или приятелка, любима жена или майка, ако сте мъж. Тоест, при вас в този живот вие не трябва да правите следната грешка. Не трябва по пътя на търсене на вашето лично израстване да пренебрегвате семейството, майката, любимата жена, детето и като цяло хората, които ви обичат. Защото рискувате да съжалявате за това и рискувате да един ден да се обърнете и да разберете, че не сте насочили енергията си в правилната посока. Това е предупреждение, така да се каже, за избор номер 3. Така че поправка или мисия, това нещо средно между двете. Предишния си живот сте съжалявали, защото сте го пропилели в идеята за пари, като Чичо Скруч. Този живот може да съжалявате, ако го пропилеете в идеята за своя личен успех и загърбите любимите, обичните хора в името на своя личен успех. А успеха и властта са отново желанието за пари по една или друга, под една или друга форма. Това е енергията за избор номер 3. Доста интересно и приятно. Ако имате други такива теми, свързани с минал живот, може да ги напишете като коментар под видеото и ще ги направим напред във времето. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро. Лесно!